Независимо от размера на вашия бизнес, управлението на доставките може да се окаже трудна, а понякога непосилна задача. General Manager ви дава информация какво се случва с вашия склад и сигнализира за намаляващи продукти. Нека отворим модул доставки. На екрана виждате продуктите, с които разполагате, както и допълнителна информация за тях, като име, категория, марка, доставна и продажна цена и естествено количеството, което имате на склад. Когато количеството от даден продукт падне под предварително зададена от вас стойност, то бива отцветено в червено. Ако разполагате с голяма номенклатура, за ваше удобство може да използвате функцията за търсене или да филтрирате продуктите по категория и марка. За да приемете нова доставка, трябва да изберете даден продукт или продукти, като в нашия случай това са кафе и минерална вода. След това въвеждаме получените количества и натискаме бутона Приемаме, който автоматично обновява складовите количества. Като опция, системата ви дава възможност да оставите коментар за доставката, а в случай, че има промяна на доставната цена, от бутона Редакция цени на оставащи бройки, може да актуализирате цените на всички складови наличности от съответния продукт.